всеки ден да се молите на Бога на Исус и трябва да намерите църква. Искам с Бога сериозно да бъдете. Кажи, Боже, прости на мене грешника. Всичките ми грехове. Прости ми, Боже. Прости ми, Боже. Покайвам се за греховете си. Прости ми. Спаси душата ми. Смили се за мен, Боже. Не заслужавам. Проси милост. Промени ме. Направи ме нов човек. Исус умря за моите грехове. Понесе моята вина и моята смърт. Смили се, Боже. Исус възкръсна от смъртта, за да ме оправдае. Смили се, Боже. Запиши ми името. Книгата на живота. Дай ми вечния живот. Изпълни ме със Святия Дух. Направи ме нов човек. Избави ме от греховете и от дявола и от болестите. В името на Исус. Днес се предавам в Твоите ръце.